Здравейте, И приятели! аз съм Митко и двамата снимаме. Аз съм с моят приятел Jerry52. Сега играем PvP 1 в 1 и на него казваме здравейте на неговия клип. И в Goodcraft играеме. Да. Ще има текстчър пака в описанието, всичко ще има в описанието. Така, той каза, че за 100 абоната ще има фейскам. Еми, разбира се. Аз съм Нема нуб. съм... Само да ви кажа, че съм нубче. Да, правилно. О, бихте! О, как се бих? Колко кръв става? Останах на едно сърце. Да, баси хака си казвам. Давай пак. Аз съм с него. Клип? Хак ли съм? Чакай. Ще Абе, видиш. бегай бе, не ме занимай. Аре, къде влиза? Човек, как аз те ударих? Чакай, аз вече влезнах с някакъв друг съм. Абе, чек. Аз съм слаби мода, това не е хак. Това не ми показва... И ти си с мод. Разбира се, какво направя? Това не е хак. Няма човек, как аз те ударих повече пъти. Аз вече гледах клипчета малко и знам как. Горе-долу знам как се бие. Колагва на самия клип, самата Майнкрафт. Това е заради OBS. Тук си тук върви. май, а не той има кнопбак. Аре, Тук целя някакъв само с лъка. Браво. Не мога да дойде по него, защото толкова... За мен сега, не знам, сега ще кажа колко абоната имам. Чакай. Аз тук това го убих само с лъка, бе. Макар че може само 3 стрели. Буквално то само с лъка ще го убия. Не, просто знам как не съм те убил толкова. И аз... Печай. Тук съм. Добре, ти сега да видя колко... Аз съм Jerry 52, днес играя Майнкрафт. С моят брат Лъвчето. Здрасти. И сега да видя... Тук правя клипи аз. Имам... RBUTC 3. Чакай. 3, 2... 1. С тебе съм. Така, хора, правя едно в едно. Вие вече знаете. Направихме клипче, нали? Нали видяхте първата игра, аз го победих. Аз спрях, защото ти говореше по телефона. Спрях да заснявам и пуснах много клипче. Изчакай малко, не ме бий, че ми звънат. Извинете, пич. На по-малко кръв си, нали? Аз те оцелих 2 пъти си. Извинете, че така става, но ми звънат, тормозът ме. Защото съм сам вкъщи. Просто. Вау. Той има такъв филм. Сам вкъщи, да. Аз тук се заограда, бе. Абе, не ме пари това. Не. Къде отида? Няма, изчезнах от сута. Аре с тия 100 бол, бе. Че с бол съм много по-добър от тебе. What? Не.
хора. Напрегната игра. Нека първата. И само едно ще ти кажа, когато спираш клипчето на пауза, ти си чува гласа. Аз не пускам на пауза. Аз спирам да не ме чуват като говоря, просто самия микрофон си спирам. Арбе! Айде! Окей. Изчакай. Аре, Аре, този път да влезнеме. Аре, влезнеме в ванила, моля те. Не, ванила е топло. Айде, Добре, ой, аре бързо. лъка, аре лъка. Не, аре стрелата. Аре, Ой, но. 2, 3. С тебе са. Добре. Леле, хора, тук е много яко става. Тук е много яко, от един удар ли беше, да? Да, с лъка. Не, зависи. Да много оцеля. Да. Много си глупо. Ела, бе. Да можа да ти взема стрелата. Не. Къде си? Добре. Добре, давай. Чакай само да си направя едно нещо. Няма пускан хак, спокойно. Аре, да. Аре. Ама пак ли там? Давай. Натисна с тебе. И пича, клипа ще някъде 10 или по-малко минутки. И 10, бе, направо 30 минути. После може да играем и малко Skywars, да видите какви мазни хакър ще има. Гледай какъв си тъп, бе. Стоп! Добре, давай. Чакай, аз почнах да те бия с лъка, какво? Добре, айде влеземе в... Не, айде това Iron. Къде е Iron, бе? Не, айде The Bush Op. Къде, бе? Dead Bush Op. Това... Кое? Хращчето, айде. Аз натиснах. Давай, там съм. Тук аз не съм забравил. Гледай тук какво е само. What? Аз с корабик се биеме. Sharpness 5. С корабик се биеме, браво. Не е с корабика, бе. След това се биеме, бе. Какво става? Мой си. Не, твой съм. Изчакай, нещо трябва да си оправя DPI на мишката. И аз малко трябва да намаля. Не, малко трябва да увелича по-точно. Да. Аре, давай. Къде? Beauty. Давай. Не съм с тебе. Слаба. Аз съм с някакъв друг също. Нищо. Увеличих се малко DPI, защото ми беше малък. Аз игра на 1200 DPI, защото не ми е толкова бързо. Тук къде пише DPI, Аз си знам просто как си ми е. Не, той ще ме бие тук, лад. Какво, хора, виждате ли? Аз да го ударя, не го взимам демидж. Ето, оправи се. Не, аз умрех. Аз това първоначално като го удрях, не му взимах демидж. Това подпали. Това ще пишат коментарите, вие не сте добри. Да, не сме. И какво като не сме? Ние си играем за забавление. Аре, ти умря ли? Да, там. Къде? 3, 2, 1, бютюй си пак. Аз не съм с И теб. аз не съм с теб. Не гледам. Да, си тъпото. Нищо. Ти на колко? На 104 фулф играеш, май да. Да. Ти играеш на много. Аз играя на 104. Да. Как си ме изкопирал мазно, бе. Аре, бе, Крипър 80... баси Крипъра! Гати, гледайте, виж, там се вижда, погледни го! Та не мога го удара, гледай, един път съм го удрал само, гледай. И няма как да си играе просто. Ти умря ли? Не още. Ама скоро ще. Аз пуснах камерата да ми е на 100. И в коментарите напишете дали фулф има значение, като се биеш просто. Защото той вика, че няма. Според мен няма просто. Ти е по-удобно. Всеки с неговите претенции. Просто на про трябва да си про. Нали? Доста от хората играят на малко, аз игра на 104. Аз играя на 100. Сам ми е по-удобно. Аре, идваш ли? Какво става? На 100. Чакай, че тук мога да умра. И пичове, колко минути стана клипа? Колко стана наистина? Не знам. А в OBS къде се вижда колко минути става клипа? Много интересно.
Аз съм правил с OBS О, клип 30. аз съм пуснал съм да мога да си изтегляте OBS-а. Една Аз съм картинка. правил такъв клип с 39 минути. Айде бе, 39 минути умря ли? Не още. Чакай аз да си намаля малко Нека микрофона, тук ми защото пусна две може... лави. Защото Нека може... тук ми пусна две лави, ама ще му убие. Ще си намаля микрофона малко, защото И аз може... го подпалих този път. Хора, видяхте ли? О, добре, сложил се. Ти ще видиш на клипа какъв хакер имаше, човек. Аз ще го пратя и ти ще ми пратиш това да видео. Не, аз умрех. Някакъв пише... Наполови сърце ме бъдат. Аре, лава ванила. Аз наполови сърце. Аре, ванила. Чакай, бе, аз ме полови сърце. Ванила. Чакам те да натиснеш ванила. Аз съм натиснал. Аз съм мъртъв просто. Чек последната ми златна ябълка. То не може. То ще ме бие, разбира се. Чакай да си сложа текстчер пака на... Не, съм малко го бия си. на емералдите. Аре, давай бют йойци. Абе не било той, аз ванила натиснах. И те чакам. Ванила съм. Вътре ли си? Да, там съм. Да. Вижте сега какъв е як О, меча. пилата е много опи. Къде ме целиш, бе? Оцелих ли те, бе? Не. Жалко. На мен не ми трябва лък. Това на колко ти минава? Доста далече ми всъщност. Аз не игра с лък. Не. Вау. Вау. Много ми лаги, бе. На мен не знам, имам чувство, че са в момента ми лаги. Ще ме убиеш, защото съм на малко. Yes! Аз бях на много. Бил си ти. Аре, Арчер. Чакай. Къде? Арчо. Давай. Чакам те. Ама къде е това, бе? Какво беше? Да. Лол. Просто лол. Хора, гледайте какво става сега тук. Забива ми! Как ми забива? Не, забива ми. Добре, аре са прено... Аре да... Не, Арчер. Аре, влизай, аз съм вътре. Давай. Сега пак ще побуда, бе. На мен ми забива, като се върти така. Чакай, аз ще пусна на 81 фулва. Нищо, че няма значение просто. Стига с този мазен. Бол или арбалет? Yes! Браво. Аре с този път да изиграем Арчер, само с лъкове. Аре. С някакъв друг вече. Играй, айде. Аз ще играя двойто часа. То метна Ендър Перла. Значи, ще пробвам на Про да играя. На Про не съм играл. На Про е много гадно просто. Ще правя чаленджи на Майнкрафт. Гадно, аз го стрелям. Знаеш какви челенджи има, където се играят и в един много в Hypixel човек, а там са толкова големи прота, че... На Про много гадно. Нали? Айде бе. Тук някакъв така се въртеше около мене, просто не знам. Вау! Аз ще умра хора. Аре да те чакаме ли да влизам някак? Не влизай. Аз го убих. Умря ли? Не, аз го убих. Аре къде? Айде на. Габле. Ой, ти си. Не, Габле е много тъп. Къде? Учи си. Да. Влизай. Аз съм влезнал. Ма не си, каква е картинката, бе? На една стрела, бе. Айде влезнах. Айде, давай. Сега играта ми върви с 200 почти FPS. На мен само ми върви с 40, на мен много малко ми върви. На мен ми върви с много малко FPS, кога снимам. Вау! Не съм хак. Аз сега да снимам. Много малко FPS ми върви. Ми изключи клипа, аз снимам.
Като не снимам и върви с 200, сами върви с 140. На мен едва ми върви с 50 FPS, човек. Добре, спря ли да снимаш? Аз снимам още. Да. Добре, и пичове, той спря да снимаш, защото му бъгва. Сака е влизаме. Последна игра правим, спирам клипа. Еми, аре на... Аре, бъдете учи се пак. Аре, бъдете учи се. Айде. Давай. Влизай. Аз не съм с тебе. Аре, още една игра след тази, Аз съм защото не с съм Just с тебе. Keeper. Аз Аз съм с Just Keeper. след тази игра ще направим още една, защото искам да съм с него. Абе, като не се падне просто. Вау, нека го оцелиха, не ми беха заредили чънковете. От някой се бъдне във въздух. What? Баси хака! Аз го целя, то не му става нищо, казвам ти. Да. Нали, бро? Гледай! Гледай, че. Леле, мале, баси После ще ти хака, пратя ти. клипа да гледаш. Аз жалкото и че сега не заснемам, иначе ще Умря ли? Не още. Трябва да ти покажа толкова хак, ама нямам с какво. Аз влизам да изигра още една бъдълчица. Чакай, че аз тук съм на едно сърце. Да, без кнокбак, бас якото. Чек, изиграваш. Кнокбак, яко бе, бро. Много яко, просто много. Тук гадното е, че маповете са все едни и същи. Да. Иначе хак Аз сега тук. тук си правя една базичка. Където да го мета, да го измия. Просто Да, сега ще да. измия, бе. Никакъв хак. Да. Никакъв хак. Не е хак. Баси не е хак. Баси не е Хора, хак. тук няма хакове. Абсолютно никакви. Да, то да скочи 8 блока, няма проблем, нали? Аре, къде Не, влизаме? Не скача 8 блока, ама скочи 4 Къде да блока. влезнем, бе? Не знам, ама... Изчак малко, то ще му бие. Да, то му бие. Еми, билтович си. Пак не съм Да. с тебе, бе. И аз. Сами върви с 100 FPS. Сега върви с 120, защото снимам. На мен Макс ми е вървял с 190. А на мен е с 200 и няколко ми вървял Макс. Съм с по-добър Вчера не беше ли с 300, бе? вчера. Даре, аз съм... Дай ще снимам как Баси ми... изито ми е то, баси изито ми е, чак го победих. Дай ще върви. Какво да дам? Аз играя! Гледай ме, човек! То не мога мен никъде му цели. Айде, 1. 2, 3. Yes, теб са. Най-накрая. Да му мръзне па на човек. Нали. Кой чука, бе? Какво става? Не знам. Клоуна Чочо. Господин Чочо чука. Помниш ли го Heaven Bull? Коня Чочо. Да. Чочо. Бегай, бе. Абе, я бегай, че тук си строя, бе. Какво правиш? Абе, бегай, че строим, бе. Какво строиш, бе? Не знам, просто искам да си изкарча блокчетата. Не! Има Айде, хора още. На Не. колкото ставих се пак. на 4 сърца и половина. Да, бро, аз ударих повече пъти. Пиш 4 сърца и 16, че си ме ставил. Аре пак, 1, 2, 3. 3. Да, с тебе си. И хора, това е последна игра наистина. Пумата е на линия. Аз съм го блокнал. Що? О, не те виждам, човек. Какво беше това, бе? Аз тръгвам да стреля, за нещо ми оцелва. На мен даже ми заредиха чанковете. И на мен не ми заредиха. Както оцелихме. По късмет, това и аз съм го правил по късмет. Аз съм така си протосък, казвам ти, защото един мой приятел е така. Значи не ми беше в зрението, не ми бяха чанковете, играхме Skywars в този сервер. И знаеш какво стана само? Аз го убих. Въгъл, че ти бал ми знае. Баба ти да не чуе, какво говориш за нея? Айде, бе! Бати мазното хакерче. На 2 сърца му остави. Аре, още една. Аре. Чакай. Давай, бе. Къде? Давай на бютовици 3, Аре. 2, 1. Yes, тебе си. Човек, просто както оцелих, не знам.
Гледайте го мазното хакърче. Сега ще напиша да те обвинява, че си хак. Ти като не можеш да играеш с какво там Да, окей. Аз... Виждате ли го хака? Изи нуб. Виждате ли го мазното хакърче? Кой е хака, бе? Айде през лавата. Не! Ела не ми викай не, бе. Ела не ми викай не, ела, бе. Кой е нуб, бе, ела, бе? Стоп, ролбакваме. Няма ролблакваме. Ролбакваме. Объркай. Няма ролбак. Стоп! Или нещо такова. Ими хора, това бе всичко. Надявам се ви хареса, ако така Той е сте лайк. пълен хакер, той е пълен хакер. Абонирайте се, кажете в коментарите дали съм хак, това е мод. Ще го има в описанието. И чао, чао! Пау!